така, здравейте хора, аз съм KickBall.bg и мисля, че избрах някой добър ден. Мисля, че е добър. Да рекламирам един сервер, казва се Craft.bg. Ще го има в описанието, естествено, ако не забравя. Не, ще го има в описанието. И всъщност избрах доста добър момент, защото общо взето вчера оунера, който се казва Венци, мисля, да, имаше рожден ден. И той в момента продължава. Всъщност общо взето спална е малко променен, защото всичко е покрито с торки на спална. Това е малка промяна. Ето това от вчера, не знам колко бързо го направиха, дойдох на спална, след една секунда се появи. Ей така, някакъв команден блок сигурно. Яко е. Happy Birthday Venci 89. Я, така ли се пише? Да, така се пише. И ето го. Оунера. Да. Ето. И ютубъра Мирела. Еди какво там, не мога да прочета никнейма. Тя в момента е админ, всъщност, но се е направили ютубър, защото снима и клипове. Тя е направила и спаун. Общо взето. И общо взето в момента съм на 3 FPS. Сега. Ще видим. Не 7 FPS. О, да, аз рекламирам сервера. Аз забравих. И да, сега ларповете са доста. Опа. Да, това така става. Ларбокс е предишното, сега ще го покажем. Направих го вчера. Сползва ли е? Ларбокс. Ето го. Отваря врати на 8 часа. Да. Не, всъщност днеска има рожден ден. В 8 часа вечерта днеска има рожден ден. И ето тук хвърляте подаръците си в хопъра. И очевидно някой тук не разбира от Redstone. Да, тук има фойерверки, за тези, които не знаят. Това са го направили вчера. И това са го направили вчера. Тук много строят между другото. Ето. Или админите, или админ, или такъв. Такъв VIP. Да. Другото. Ще върша се. Ларповете. Ларпа дроп не е интересно. Не бе, баваш се в момента. Не. Браво бе. Мислехме за приятел паците и когато ме нападне нещо и той ме спасява. Аре! Що не искаш да го спасиш? Що не искаш да ме спасиш? О, дропна лък, който не ми трябва. Да, ларп дроп. Мисля, че се го променя. Добре дошли в ларпа. Добре дошли в дроп евент. Дроп евент се прави само когато члените кипараши. Не молете за евент, в противен случай мют. Когато се провежда евент, не приличайте на другите юзери. Забранено да се лети с цел за взимане на айтъм. Докато се провежда евент, не молете за айтъм. За да върнете баг или спаун. Да. Не мога да спринтна това. Сори. Общо взето е това. Ларбокс. Явно има евенти. Да, оттам. Айтем. Друг ларп е ларп енчант. Сега съм го написал правилно. Написал съм го правилно. Готин е ларп енчант всъщност. До 30 левел е. Ето сега ще го покажа. Няма сега да се енчантвам.
Тук е за по-малките, до първи левел и нещо подобно. Ето. Общо взето това, той се намира точно да спал. Искам да покажа един готин бък, който е много кеф. Ето. Натискаме десен бутон веднъж на някоя неуядна торта. Ето, примерно. Книжката ми. Примерно, да. Така. Виждате, не се изхъби тортата, обаче ми напълни буче. Обаче ако натисна с ляв бутон, т.е. сега натискам с десен бутон, а когато натисна с ляв, се хъби. Т.е. да я чупя. В момента се хъби. Аз не искам да я чупя. Общо взето това е малко странно и бъгало. Те така или иначе мисля, че ще махнат тортите утре. Друг warp. End, на който така не искам да отивам, но едно ще трябва. Какво? Отивам на спаун, със сигурност. Променили се. Страх ме да отивам, защото няколко пъти в няколко сървъра се бървам и умирам и не мога да си взема айтемите. Изобщо не ме спалва на спауна в фенда, мама. Няма да рискувам, сори. Не, сериозно няма да рискувам. Чайте, звънят ми. Да, написах го малко така. Странно. Друг warp е warp fish, който не знам кога са го добавили. Малко ми е странно, че са го добавили, но... Нов warp! Тоест нова постройка, да, спах нов warp. Кое е това? Японска лодка. Карбонова, 2 дървени гребо. Какво? Една лодка струва 65 лева. 5 3 струва 5. Това е тъпо. Немска върлица, фиш, плувка, дъно, карбон. Знаеш колко малко искам да дам пари за това? Добре. Тук не съм бил, честно. Язовира чешмата. Дълбоко е 10 метра. Така, окей. Имат по... Какво е това? Искам да видя. What the fuck? Добре. Доста нови неща са добавили, като гледам. Warp food. Го знам. Оп. Така стоя, когато съм на съдността си. Ето warp food. Тук има спаунери на пръстета под бочката. Друг warp. Warp фонтан. Нещо подобно warp фонтан. Не знам как се чете. Не знам дали съм го... Нацели го, мале. Какво? Да. Тук ви спамва на едно място. Ей така просто. На survival. Ей така. Рекламирам това, как беше CraftBG. CraftBG. Да, сега той казва, че това е възможно най-тъпия сървър и че сега аз, тъй като ще пращам този клип специално на онъра, искам да кажа, че този, който сега си говоря с него, ето, Dasasho Gamer BG или така някакъв, в този сървър Венци, той казва, че си грозно дебело прасе или какво там беше казал? Той не бе казва, че свиня обаче. Да, грозна свиня. Защото съм виждал на снимката. Да. Заглуши много е силно, много силно. Много силно се чува от тебе, човек.
Не, Сега идвам. Добре. Не заглуши. Така. Двама, а не си говоря. Не си говоря. Ларповете. Да продължим Warp Jump. Jump е готин, ама... Добре. Само, че доста ти пръща микрофона всъщност. Сега. Warp Jump е много голям и за мен доста труден jump всъщност. Общо взето накрая просто ви дава фри такъв армор. Аз съм го минала няколко пъти. Труден е. Общо взето. Друг Warp е Warp Portal. Warp Portal. И ви изпраща на Warp Enchant, където има портал. Добре, друг Warp PvP. PvP 2 има. Добре, това не го знаех. Така. Тук има бисквити. Добре, тук има фридол. Да, чувам те. Тук има фристрели, тук айрон свордове. Лагна. Ето, кошче има тук. Ето, примерно слагаме тази пържола, така и тя сама. Чува се гадно ехо, човек. Не искам ми това клюз. Какво? Омега. Ай, кажи пак. Знаеш ли колко известен човек ми е писал, че иска да оцелява с мен? Колко? Омегъл е неизвестен въобще. Добре. Просто го имах в стария състав. Добре, Warp PvP 2 да го видим и аз не знам какво. Това съм го виждала. Значи вътре тук е PvP. Честно ли бе? Окей, добре, това не го знаех. Аз ще заглуши за малко. Заглуши. Какво? Заглуши! Що? Защото се чуват твоите музики супер силно. Добре, аз ми затворих. Защото само ми прецаква клипа. Пранкс. Warp Pranks. Тук са всички ранкове, глупости и така нататък. Друг Warp. Warp Резиденция, който е точно до нас също. Всъщност. Да, игачи много цифри. Ето, Warp Резиденция и така нататък. Друг Warp. Не знам какъв стане. Warp Plus. Не знам. Който е този. Мисля. Не. Точно този, на който отивам. Бъгъл. Не знам. Warp Shop. Който мисля, че видях. Не видях. Warp Shop ме кеф. Всъщност доста е як, не съм го виждал от много време. Не знам защо казвам. Така, тук се продават две неща. За повече пари. Какво е грас и дърт? Това трябва... Да, то от грас е станало на грас. Cobblestone. И така нататък. Спонж се продава. 10 за 32. Аз имам много. Колко струва един... 9 диаманта, толкова много ли струва да е? Сега това го спасих. Само да хапнем от безкрайните торти. Ама наистина ще хапна безкрайно. Ето. И сега... Има други Warp. Warp Trade. Warp Trade. Така. Идваме тук.
И както е предположено, когато са на тези пейджи, тук трябва да има един пистон. Дали трябва да е тук, също ли? Не трябва да е тук, мисля, че трябва да е тук. Да. Я. И тук има стики пистон. И да видим защо не работи. Всъщност. Ох, сега да гледаме, няма рестон сигурно. Майко. Да слушате да ме пита. Да, и както е измислено, в честа да се продаваме айтемите. Това е много тъпо. Честно казвам. Трейдване за двама максимум. Тук трябва да са двама, тук трима. Това е малко странно, не знам защо как е. И Warp XP 2? Това не знаех, че го има още. Не знаех, че има Warp XP 2. Аз нали бях на него. Какво? Ще трябва да има Warp XP тогава. Няма Warp XP. Добре, ето този Team BG. Така, Team BG. Team BG. Сега ще му кажем, че снимаме и да речи, които. Team BG. Ехо, то умря. То умря. Стендър перла. Гледай го, майко. И мисля, че това беше последния лар. Колко дълъг стана клипа? 15 минути. Но. Да, нормално. Да хапнем. И общо ето мисля, че и това. Да покажем пак онъра. Къде е той? Къде е той? Къде е онъра? Да, съм мала чънка, що не? Няма да го показваме пак. И добре, това беше за клипа. Общо взето. И да, айде, чао.